най-големия, най-възрастния, това съм аз. Най-възрастният за какво ще прави? Трябва да разчупи питката. Добре. Това нощи ще го махнем. Младия. Сега, ела бабче тебе да се сложа тук. Сега да разписвам и за малкия. Аз какво ще правя? Аз малкия. Малкият ще седни и да видим на кой ще се падне паричката. Пазли на мен. Ами дано да са падне на теб, обаче баба не знае къде е, да знаете. Младия. Ето с младия. Младия. Нали? Какво? Дядо Коля дали бе, баба? Да. Дядо Коля да го остави сега, той ни... Той какво ще прави? Той ще говори. Той е оператор. Какъв оператор? Реже ги. Айде. Бебет, най-малките ги малко. Да, ще чакате. Сега седнете тук. Кои са най-малките? Го кой? Ти и твоето бебентята, служи го сега. Най-малкото. Да, и на него ще очупим пикчица, нали? Най-малкото. Дай да го Може сложим. ли на него да има стотинка? На малките деца ще имат стотинки. Добре. Остави сега. Не обичам да ги шапки. Айде. Седи сега. Боже. Извинявай. Дай. Айде ще го сложим. Направи да го седни. Как ще седни то? То така ли ще бъде? То така ли ще бъде? Или не? Да види. Айде така сега да стои то, бебе. И виж, и този има балонче дори. Я да взема аз тази чиника. Не, бабо! Бабо! Някой няма да чува. Айде хванеца за мен, страхопъзло. Сега. Питката ще режеш. Няма да я режа, бабо, ще я чупя, ама... Ти кое парченце си избираш? Ами къде ти има стотинка? О, Боже, където имало стотинка. Виж какво, аз сега ще се очупя тук. Едно парче. Няма ли стотинка в него? Ами трябва си да ти кажа, аз не мога да го знам къде е, бабо. Не знаеш го, къде отвори да я видиш? А той за мен ли? Не, той на баба. Баба. Това да е на мен. Нали ти търсиш с стотинката? Да? Това е много трудна задача. Повярвайте ми. Кое е много е трудно? Да вземем сега да отчупим и на бебенцето. Да. Едно малко бярче. Една малка чиника Няма. може. Има, сложила съм, но тоже. просто къде е, наистина не мога да ви кажа. То като втатва, аз не знам. Някакъв страхоплъзго. Ами после пак ще дойдем да се чупим. Какво? Трябва да си посочи едно парче. Което си избереш. Ама искам, където е стотинката. Ми трябва, къде на... На всяко чупи, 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 чупи да я намерим. Къде е моето парче? Това ли е моето? Не. Те са нашите да едем. Това е за теб. А къде е за малкото бебе? Ето го.